Йосиф Висарионович Сталин. Завладян от идеите на марксизма, се превръща в лице на терора. Едни, като чуят неговото име, изтръпват, а други го възхваляват. Както казват историците, колкото го мразеше народа, толкова и го обичаше. Той оглавява Руската комунистическа партия, РКП, или по-точно казано болшевики. Тази партия, основана на терор и пропаганда, внася страхопочитание в руския народ. В лицето на терора могат да се видят неговите идеи чрез манипулационното му представяне на плакати, като за пример ще ви покажа този по повод 17-я конгрес на Комунистическата партия от 1934 година. На него ярко се откоряват предпоставките за нова конституция, неразривната му връзка с Ленин, обичта на народа спрямо него, както и новите му прогресивни идеи, а именно петилетките. Още едно много важно и забележимо нещо е извисеното социалистическо знаме, което представлява сърб, чук и петолъчка в горния ляв ъгъл. Двете сечива, наложени едни върху други, символизират съответно селячеството и градския пролетариат, а изобразени заедно подчертават единството на земеделците и работниците. Товарищи, соотечественники и соотечественницы, наступил Великий День Победы над Германией. Фашистская Германия, поставленная на колени Красной Армии и войсками наших союзников, признала себя побежденной и объявила безоговорочную капитуляцию. 7 мая был подписан в городе Реймсе предварительный протокол капитуляции. 8 мая представитель немецкого главнокомандования в присутствии представителей Верховного командования союзных войск и Верховного главнокомандования советских войск подписали в Берлине окончательный акт капитуляции, исполнение которого началось с 24 часов 8 мая. Зная волчью повадку немецких заправил, считающих договора и соглашения пустой бумажкой, мы не имеем основания верить им на слово. Однако, сегодня с утра немецкие войска во исполнение акта капитуляции стали в массовом порядке складывать оружие и сдаваться в плен нашим войскам. Это уже не пустая бумажка. Это действительная капитуляция вооруженных сил Германии. Правда, одна группа немецких войск в районе Чехословакии все еще уклоняется от капитуляции. Но я надеюсь, что Красной Армии удастся привести ее в чувство. Теперь мы можем с полным основанием заявить, что наступил исторический день окончательного разгрома Германии, день великой победы нашего народа над германским империализмом. Великие жертвы, принесенные нами в войне от свободы и независимости нашей Родины, неисчислимые лишения и страдания, пережитые нашим народом после войны, напряженный труд в тылу и на фронте, отданный на алтарь Отечества, не прошли даром и увенчались полной победой над врагом. Вековая борьба славянских народов за свое существование и свою независимость окончилась победой над немецкими захватчиками и немецкой тиранией. Отныне над Европой будет развиваться великое знамя свободы народов и мира между народами. 3 года назад Гитлер всенародно заявил, что в его задачу входит расчленение Советского Союза и отрыв от него Кавказа, Украины, Белоруссии, Прибалтики и других областей.
он прямо заявил: мы уничтожим Россию, чтобы она больше никогда не смогла подняться. Это было 3 года назад. Но сумасбродным идеям Гитлера не суждено было сбыться. От войны развеял их в прах. На деле получилось нечто прямо противоположное тому, о чем бредили гитлеровцы. Германия разбита на голову. Германские войска капитулируют. Советский Союз торжествует победу, хотя он и не собирается ни расчленять, ни уничтожать Германию. Товарищи, Великая Отечественная война завершилась нашей полной победой. Период войны в Европе кончился. Начался период мирного развития. С победой вас, мои дорогие соотечественники и соотечественницы! Слава нашей героической Красной Армии, отстоявшей независимость нашей Родины и завоевавшей победу над врагом! Слава нашему великому народу, народу-победителю! Вечная слава героям, павшим в боях с врагом и отдавшим свою жизнь за свободу и счастье своего народа. Бенито Амилкаре Андреа Мусолини е италиански политик и твърд антимарксист. Като лидер на националната фашистка партия НФП, той е увлечен от властта. Неговата фашистка идеология и връзката му с държавата е изразена чрез нейната свобода и свободата на индивида в нея, защото за фашизма всичко е в държавата и извън нея нищо, човешко или духовно, не може да съществува или да има някаква стойност. Той превъзнася републиката като режим на съвършенство и организирана, централизирана властническа демокрация. Адолф Хитлер е австрийско момче, произхождащо от малко градче. През 1914 година се записва като доброволец на фронта и се отличава с голяма храброст. Той е подозрителен, амбициозен и упорит. Неговите ораторски умения и жестове привличат вниманието на масите. През 1921 година става лидер на националистическата германска работническа партия и 2 години по-късно се опитва да организира тъй наречения Бирен пунч. Заради това негово действие той е вкаран в затвора, където развива своите идеи за национализма. След като е освободен предсрочно, чрез натрупаната му вяра от народа, той обявява демокрацията за неефективна и я заменя с еднопартийна диктатура. Тази еднопартийна диктатура забранява или поне наказва тези, които предприемат мерки за поддържането на организационна структура, на която е да било друга политическа, или за създаването на нова политическа партия, като бива наказан с затвор от 6 месеца до 3 години. Неговите действия са целенасочени и стриктно подредени. Създават се нови закони, чрез които по-лесно ще се докопа до крайната власт. Такъв пример е член 3, чрез който вождът е поставен преди народа и държавата, защото той е управникът на държавата и е всичко за народа. Тук стъпва култ към личността на вожда, създаден от диктаторите. Времето, необходимо на Хитлер, за да постави началото на НСГРП, са в период от 1920 до 1933 година. Превръща се от въздействие на демографията над масите до сила на пропагандата и символистите. Друг начин за налагането му над народа са пропагандните плакати, където е представена древна религиозна икона на културите от Евразия, символизираща божествеността,
и духовността в някои източни религии. В западния свят свастиката е символ на благополучие и късмет до 1930 година, когато започва да се свързва с нацистката символика като емблема на арийската раса и съответно се превръща в разпознаваем символ на идеите на расизма и антисемитизма. Негово мото става: един народ, една държава, един фюрер.